Рано или късно, но все някога ще умрем. So therefore, there's no other recourse except to surrender to Kṛṣṇa. Така че не ни остава нищо друго, освен да се отдадем на Кришна. When I was here before, I mentioned this point. Because Kṛṣṇa, he himself is dead. So, Prabhupada gave the example of a fisherman. Fisherman caught by the fish. The fish's only chance, once he's caught by the fisherman, is the mercy of the fisherman. Sometimes the fisherman, he catches the fish and looks at it, and he throws it back. Предишния път, когато бях тук, аз също говорих за това. Защото от друга страна, Кришна също така е смъртта. И както казва Шрила Прабхупад, когато рибата бъде уловена от рибаря, единственият шанс, това е да се надява на милостта на рибаря. Защото понякога, когато хвана някоя риба, рибаря може да я откачи от въдицата, да я погледа и ако не му хареса, да я хвърли обратно в морето. So Krishna says in Bhagavad Gita, I am death. Кришна казва в Бхагавад Гита, аз съм смъртта. Mrityu sarva harashchaham. I am the all-devouring death, which is feared by everyone. Кришна казва, аз съм тази всепоглъщаща смърт, от която се боят всички. So, the devotee of the Lord, he sees this. This is how he sees death. Предан дарник на Бога разбира това. Ето по този начин той гледа на смъртта. So actually, the devotee has nothing to fear from death. И всъщност, предан дарните няма защо да се боят от смъртта. Because his eyes are really open. He sees death for what it really is. Kṛṣṇa has come to take me out of this body. Защото очите им са разтворени широко и те наистина виждат всичко и те разбират, че смъртта това е Кришна, който е дошъл да ги изведе от тялото. And if Kṛṣṇa sees that I'm not attached to this body, but I'm attached to him, then Kṛṣṇa will keep me with him and not put me in another body. И те знаят, че ако Кришна разбере, че те не са привързани към тялото, а са привързани към него, то тогава той няма да ги постави в някое друго тяло, а ще ги вземе при себе си. But the materialist who keeps his eyes closed, who refuses to see that death is coming, then when death comes, he clings to the body, he doesn't want to leave. So then Kṛṣṇa sees, oh, he wants to live inside the material body, so give him another one. Но материалистите, които са привързани към твоето тяло, не искат да се отдадат на Кришна, когато дойде смъртта, те се хващат здраво за тялото си, но не искат да го напуснат и тогава Кришна казва, ти искаш да живееш в материално тяло? Добре, и му дава ново тяло. The devotee is, Prahlāda Maharaj says, Prahlāda Maharaj said, I am not afraid of you, my dear Lord Nrsimhadev, although the whole universe is trembling because of your ferocious form and your loud word. Както каза Пралада Махарадж, о, скъпи Нрсимхадев, аз съвсем не се боя от теб, въпреки че цялата вселена потреперва от тази твоя форма на лъв. But I'm only afraid that I may forget you. Единственото, от което се боя е да не те забравя. See, that's mine, to forget Krishna. So therefore, Śrīmad Bhāgavatam said, I am afraid of mine. That means I'm afraid of forgetting Krishna. The devotee never forgets Krishna. Ето това е Майя, да забравиш Кришна. И това, което Шрила Прабхупад казва, аз се боя от Майя, това означава, че той се бои да не забрави Кришна, защото един предан даденик никога не забрави Кришна. So because the devotee is afraid of forgetting Krishna, therefore he's not afraid of anything else. И тъй като това е единственият страх на предан дадените, за да не забрави Кришна, те не се боят от нищо друго. Any other questions? Други въпроси?
сме свидетели с обърнем, винаги се обръщаме към Кришна, но от друга страна се казва, че не трябва да търсим слава и не трябва да се отворим въпроси. Да разберем, че трябва да фанатична вяра, това също ще бъде резултат на лекарствено живота. He has two questions. The first one is, do you always advise to approach Krishna? But at the same time we know that we cannot go to Krishna directly. We must go through the spiritual path, so it seems impossible to go to Krishna. And then the second question is, develop blind and fanatic faith, is this also something like a third-class island? Well, answer to your first question. Say you have a problem that requires you to go to the government for a solution. Първи въпрос. Да кажем, че ти имаш някакъв проблем, за който е необходимо да се обърнеш към правителството за разрешение. So what does that mean to go to the government? Какво означава да отидеш в правителството? In society, the government is the supreme authority. В обществото правителството е най-висшата институция. But to have a relationship with this government, you have to go. You're going to a particular government officer. Но за да можеш да установиш контакт с правителството, ти трябва да се срещнеш с определен чиновник в това правителство. Was that government officer the supreme authority? Този чиновник, той представлява ли върховната институция? No, he's not. Не, той не е тази върховна институция. But still, he's the representative of the government. Той е представител на правителството. And by going to him, you have a relationship with the government, your problem will be solved through him. И когато се обърнеш към него, то означава, че установяваш контакт с правителството, това проблем ще бъде разрешен. So similarly, the spiritual master, he's not Krishna, but to have relationship with Krishna, you must go through him. По същия начин, духовният учител не е Кришна, но за да можем да установим връзка с Кришна, ние трябва да осъществим чрез него. And then Krishna will respond, will reciprocate with you. И тогава Кришна ще откликне, Кришна ще направи нещо за теб. This is the point. I mean, it's very simple, isn't it? Това е важното, което трябва да разбереш. Много е просто, нали? You want to have a relationship with actually, this is relevant. It's connected with the first question. Kṛṣṇa mentality is that he sees only himself and the deity. Менталитетната единка Кṛṣṇа. Това всъщност идва съвсем на място, защото е свързано с първият въпрос. Менталитетът ни Кṛṣṇа е, че той вижда само себе си и муртите. He's not able to understand the relationship of all living entities to the deity. Той не може да разбере връзката на всички живи същества, които те имат с тези мурти. He's not even able to see the relationship of other devotees to the deity. Той дори не може да види каква е връзката на останалите предано дадени с муртите. So therefore, in his dealings with others, he may be harsh, he may be intolerant, he may feel very negative with others. Negative. И затова в своите взаимоотношения с другите той може да се държи много грубо, да проявява нетърпимост, въобще да се държи по един негативен начин. Or, on the other side, he may, with persons whose association
is very detrimental to him. He may think, oh, these are nice persons, because they display some superficial, some false devotion. So he's not able to see who's devotee and who's not. Или пък от друга страна, личности, чието общуване би било много опасно за него, би представляло голямо препятствие за него, голяма пречка. Той смята такива личности за много прекрасни, за много отдадени, само защото те проявяват някаква лицемерна преданост. Това означава каништа. Той не може да разбере кой е предан и кой не е. Sometimes one sees in India, in some temples, the priests who are taking care of the deities, their understanding of the devotion of a person who's coming to visit the temple is all based on how big a donation that person can give. Някога в Индия може да видим, че жреците, които обожават мултите, съдят за предаността на посетителите по това колко пари те ще оставят в храма. If you can give big donation, oh, you're a nice devotee. Ако направиш голямо дарение, тогава си много прекрасен предан там. If you don't give big donation, ако им дадеш много пари, тогава изчезваш от тук. Has everybody who chants 16 rounds of japa and who is following the 4 principles, 4 regulative principles, is a devotee of Kṛṣṇa and gets the fullness of Kṛṣṇa. what was it? I didn't get the first part. Is everybody who is chanting 16 rounds and following the principles devotee of Kṛṣṇa and is getting Kṛṣṇa's fullness? Yes? Дори и да повтаря ако това трябва на Кṛṣṇа, Кṛṣṇа ще му даде своята връзка. Дори ако не повтаряш. Ако е материалист. If he doesn't chant 16 rounds, but he's chanting Krishna's name when in difficulty, then Krishna will give him protection. Then, what? I cannot understand either. He says, if he doesn't chant 16 rounds, but if he is in some difficulty, he chants Krishna's name, then will Krishna give him protection? If he chants without offense, just like Ajamil. Ако той повтаря чисто тези имена, без да извършва грешки, също като Ajamil. That story is in the 6th canto of Śrīmad-Bhāgavatam. Тази история е описана в 6-та песен на Śrīmad-Bhāgavatam. Ajamil was a fallen Brahmana who took up with a prostitute, and from this woman he had a son who he named Narayan. Ajamila бил един падъл брамана, който тръгнал с една проститутка и тя му родила син, който той кръстил Нараян. So Ajamil, when he was very old, death came upon him, and in great fear he called out for his son, but his son was named Narayan, so that's the name of God. Когато вече бил много стар, ударил последния час и от страх той започнал да вика своя син, но тъй като син му се казва Нараян,
това име на Бога. So there was no offense in his chanting. И като повтаря името на Бога, той не извършва никакви грешки. Offense means, for instance, if someone deliberately commits sinful activities and then thinks, at the end I can call the name of God and God will save me despite all of my deliberate sins. Грешка. Това е, например, когато човек умишлено извършва греховни дейности, като си мисли, че накрая просто ще извика името на Бога и Бог ще дойде да го спаси, въпреки всичките му умишлени грехове. So that was not the case with Ajami. He was thinking, I'm just calling my son. But the son was named Narayan. So because of that, the Vishnu Dutas appeared and they saved Ajamil from the Yamadutas, the agents of Yamaraj, the Lord of Death, who were going to drag him off to hell. Но не бил такъв случай с Аджамил, той просто мислял, че вика своя син, но неговия син се казва Нараян. И тогава дошли Вишнудутите, слугите на Бога, и го спасили от Ямадутите, които искали да го завлекат в ада. So he was protected. И така той бил защитен. But one who tries to make a deliberate plan to be sinful and yet to use the holy name of the Lord to clean up his sins at the last moment. You know, he thinks, at the end of my life I will chant the name of God and this will fool Kṛṣṇa. He will think, oh, he's also my devotee. Let me bring him back home to God. But Kṛṣṇa is not so easily fooled. Но човек не трябва да прави разни умишлени планове по този начин, като си мисли, че може да прави каквото се иска през целия си живот и накрая, когато дойде смъртта, просто да вика името на Кṛṣṇа и по този начин ще заблуди Кṛṣṇа. Кṛṣṇа си каже, това също му е предано даден, него го взема при себе си. Кṛṣṇа не може да бъде заблуден толкова лесно. Now it must be said that even if one chants the name of Kṛṣṇa in that way, in this cheating way, there is also benefit. Но трябва да кажем, че дори ако човек повтаря името на Кṛṣṇа по този начин, като умишлено извършва грехове, той пак има някаква полза от това. It's not that there's no effect. There's always effect because the holy name of the Lord is potent. Не е вярно, че това няма да има ефект. Ефект винаги има, защото святото име на Бога е много могъщо. But for one who is an offender, then the benefit comes in a way which the offender does not expect. He does not even consider it benefit. Но този, който извършва оскърбление спрямо святото име, това благо от повтарянето на святото име идва по много неочакван за него начин и дори той не може да разбере, че всъщност това е благото от святото име. Because he will have to suffer the reactions for his offenses. But all of this will take place in such a way that he will be able to learn a lesson from this and reform himself later on. Защото той ще бъде принуден да страда заради последствията от своите оскърбления. Но всичко това ще бъде направено по такъв начин, че той да се получи, да се извади пулка и по-късно да се поправи. Бях чел една книга на Шивананда, някой казва, колкото по-бързо един ученик си разделя ума, владя ума на учителя си, толкова по-бързо духовно напредва. И тъй като мога да бъда сърди, че моя ум е малко от тези, които трудно се подават, как може да бъде да се научи? He says, long ago he read a book by Śrīmad-Bhāgavatam where it was said as soon as one gives his mind to his master, his spiritual master, then it becomes very easy for one to advance. And he said that because his mind is very obstinate, how to learn to keep the mind in
Master. Yeah, well, you won't learn that from Śrīmad-Bhāgavatam. Това няма да научиш от Śrīmad-Bhāgavatam. That's why he's asking you. Yeah, well, that's explained by Kṛṣṇa in Bhagavad Gita. Това Кришна обяснява в Бхагавад Гита. Tadvidi, if you want the transcendental knowledge that the spiritual master has to give, then pranipatina, you have to surrender to the spiritual master. Pranipatina means specifically offer obeisances to him. Тадвиди, ако ти искаш да научиш истината, която може да ти предаде духовен учител, тогава пранипатена и трябва да създадеш си духовен учител. Всъщност тази дума означава буквално отдално почитание. In pariprashnena, one has to put questions to the spiritual master. След това трябва да задаваш въпроси на духовен учител. And not just silly questions. These would be questions about how we can actually make progress in Krishna consciousness. Но това не трябва да бъдат някакви глупави въпроси, а въпроси свързани с нашия напредък в Кришна съзнание. And sevya, we have to render service to the spiritual master. И савая, ние трябва да служим на духовния учител. So when he does these three things, then he places himself under the shelter of the spiritual master, and he receives the full mercy. Този, който прави тези три неща, тогава той получава място, той получава убежище при духовен учител и получава някаква пълна милост. Как Шри Чайтаня Махапрабху е написал Шикшаштак? Да, ако да въобще подробност. When did Shri Chaitanya Mahaprabhu read the Shikshashtaka? When? When he was on this planet. Когато бил на тази планета. The Shikshashtaka is described at great length in the Antya-lila of the Sri Chaitanya Charitamrita. Шикшаштака е обяснена много подробно в Антя-лила на Шри Чайтаня Чаритамрита. So there it is described that these verses appeared out of the Lord's ecstasy of love of Godhead. Там се казва, че тези стихове се появили от екстаза на любовта на Бога. Srila Prabhupada Ji Jai. Господа Свай Махарадж Ки Джай!